Бързо ли трябва? А документите трябва да са в Русия след 3 дни, а никоя куриерска фирма, нито DHL, нито FedEx, нито UPS не приема пратки за Русия, защото се придържа към санкциите. Звучи познато? През февруари до май 2025 година Европейският съюз прие 16-тия и 17-тия пакет санкции с още по-строг контрол върху пратки с възможно двойно предназначение. Това удари и по куриерските услуги. Някои доставки са изцяло забранени, а други изискват специална процедура, особено когато става дума за правно значими документи. Но санкциите не са присъда. Ние всеки ден доставяме важни документи до Русия, дори когато всички останали отказват. Без излишна бюрокрация, без закъснение, просто, на време и в срок от 1 до 7 работни дни. Здравей! Аз съм Алексей Антонов и през 2014 година създадох международната куриерска услуга TMS – Time Saving Machine, която изпраща документи, лични и фирмени, от България до всеки град в Русия, независимо от санкции, затворени граници или пандемии. Ние организираме експресна доставка до и от Русия, благодарение на добре разработени алтернативни маршрути през приятелски държави и наши агенти по света. От 2022 година до днес сме изпратили успешно десетки пратки от България до Русия и получихме страхотна обратна връзка. При нас идват, за да изпратят паспорти, удостоверения, актове за раждане, брак или смърт, шофьорски книжки, покани, визови документи, ВНЖ, договори, пълномощни и Нашият централен офис и склад се намират в Москва. Имаме офиси и в Турция, Китай, ОАЕ, Прибалтика и из целия регион на ОНД. Как се изпращат документи за Русия през 2025 година? Стъпка 1. Свържи се с наш менеджер по телефона през сайта timesavingmachine.com или директно в WhatsApp или Telegram. Стъпка 2. Кажи какъв документ ще се изпраща, какъв е размерът на плика, откъде точно се изпраща, град, пощенски код, име и телефон на получателя в Русия, както и точния му адрес. Стъпка 3. Подписваш договор за услугата. Стъпка 4. Уговаряме удобно време и място, за да дойде куриер и вземе документите. Стъпка 5. Получаваш трак номер, за да следиш експресната доставка до Русия в реално време. Пратката пристига директно до адреса на получателя, в къщи, в офис или в институция. Срокът е от 1 до 12 работни дни, в зависимост от избрания тарифен план. Целият процес е под пълен контрол на личен менеджер. Какви са вариантите за доставка? Менеджерът ще предложи 4 опции според нуждите ти. Авиокуриер с придружаване. Най-бързият начин – от 24 до 48 часа. Куриера носи документите в ръчен багаж, лично. Експресна доставка през нашите хъбове в Европа или ОНД. Срок от 2 до 5 работни дни. Икономична доставка малко по-бавно, но по-евтино. 5 до 12 работни дни. Бюджетен вариант за тези, които не бързат. От 2 до 3 седмици. Във всички случаи доставяме лично на получателя, а екипът ни се грижи за митнически документи, опаковка, маршрут и всичко останало. Над 1000 души по света вече се довериха на TSM за доставка до Русия. Виж реални отзиви в сайта timesavingmachine.com, Google Maps, 2GS, Yandex.Maps, Facebook. Винаги проверявай отзивите преди да изпратиш. Готов ли си да изпратиш документи до Русия? Не чакай. Посети сайта ни или пиши в WhatsApp, чок, Telegram, за да подадеш заявка само за няколко минути. Ако видеото ти е било полезно, харесай и се абонирай.